Томи, липсваш ни. Стига с тия рождени дни. И стига с тези торти. Идваме да караш вече. Дай, карай така. Ей така ще карам, че какво мислиш? Ей така. Марто! Наско! Забравих си, дигна си далката. Сега не мога с една ръка. Чай, чай. Това, ще хванеш ли за малко? Не, щях ти дигна си далката. Това не мога за малко. Това е истински приятел. Айде, айде, айде! Давай, минавай, ма, ще те снимам, давай! Ще има във видеото. Аз те мога да избърна назад, сега напред снимаш. Към теб снимам. Виж, че към теб гледа камерата. О, чакай, чакай. Ориентирах се. Ще се връщаме. Не, ориентирах се. Значи, направо сме. Къде ти е отбивката, за като говориш? Ето. Натам и натам. Ага. Ай, обяснявай, че падна батерията. Значи, тръгваме от тук направо и като имаме такова един зигзаг, хващаме наляво да хванем пътя да проучим. Там няма нищо. Да проучим. И след това нищо. Аз знаех, ще избавя. Вече ми след това са... Разбираш ли, че ти обяснява? Запалка, одяло, спален чувал, храна. А? Дали ти казвам, че това би беше задължително? Ти викаш за какво ми е голяма яйца. Ще ти покажа. Ето го. Ми сме ей тука. Ей тука на завоя. Хващаме ей тука наляво. Хващаме ей това тука с двете чешми, трета чешма. И се връщаме надолу към лейкъпа. Синя маркировка за хижа Руен, върши ли ти работа? Та пътека не е ползвана от много време. Така че... Еми сега ще я ползваме, де. Ще бая хръсталясване, сега че предпочитам не. Сега ще я видя. Ще я видим, ще идем на разклона, ще видим и ще решим. А, ние минат се бяхме, точно това Ангата го канихме. Това ви казах, аз ще имах други дълги. Не, аз се отказах, защото да ми минат реврат и това. По-добре, че не е тук пътеката си беше супер хубаво, така много добре. Те ми вчи. Леската да правихме. Ами, на Варвара, бе, на Варвара. Там са 7-8 пътеки си направи, не знам. Ай, повече са. Да. Ти нагоре аз ги гледах на този сайт, ама бак има нашкова дълга готина. От Милевиска ли? Да, от най-накрая където е. Да. Аз съм карал от Милевиска ли там? С теб ли бях? Не отидохме до Милевиска ли. Защото Пешо каза, че там е тъпа пътеката. Той е по-много разбира. Милевиска ли? Милевиска ли, да. Ая, за пеко да също. Да, дето карахме на Сенсер, ската беше супер готина скорост на бърза пътека, така. Карахте ли в река? Не си я карахме се. Не сте карали хубавата пътека. Да. Обясни. Ти беше ли в реката? Да, това беше супер яко. Трябва да водим в реката. Е, реката! Съдейки по това, че ти го казваш, аз нямам колело за там. Какво колело ти караш в река? Какво колело ти трябва? Еми, иначе да си взема каяк. Да, нещо такова е. Наско беше, помниш ли какво беше след реката? Беше супер яко. Не го казвам аз. Продължихме да се минем в реката. Той е папарак, снима ли я? Не, да го знам. Днес просто държа камерата така срещу теб, да и се смихва. За яко му ръката. Предно рамо. Значи в ръката поначално тръгваш. Снимай си униформата, как му е такъв крив. Значи аз съм с униформата, обаче... Чай да питам, ти си открил спица? Ага, не съм си платил тази година, така? И аз не съм си платил и знам. Джудо, ако гледаш, ще платим. Какво му сочиш? Ти му обадна си пълни лошите. Аз не съм от тук. И мене ме няма. Браво, снимаме видео за крива спица, нямаме един... Един валиден член нямаме. Сега... Наско пита за чешмата горе на манастира, който знае историята. Да, значи... Там горе,
Значи, видеото, искам да е супер много. Тук, да... Иначе няма никакъв смисъл. Значи, така е. Значи, легендата гласи, че на времето тогава там са връзвали лудите хора, така като ангата, да може да ги изцеряват. И са ги пръскали с вода да се ядосат още повече. Да, и какво каза за халките, са ги вързвали, се вижда къде е. Ти нали ще ги снимаш, там дай като имам ще покажеш. Ще ги снимам, да, да, ще ги снимам. Жив ли си, Марто? Значи, има една пътека право напред, само че ще заобиколим манастира така. Е, ние ще караме стълбите на чимата, така ли че да снимаме? Е, иначе към манастира. Да. Тук са го преднаправили котци, халки няма. Ваше, ето някъде. Няма ги. Е, всичко взеха. Да, аз очаквам да има и така на стената за качение някакви хора, деца драскали да избягат. Как се отдалечавате, въобще не ви пука за мен. Е, как? Говорихме се за теб. Така ли? Ти каза, че ще го вадиш, остана долу при монасите. Ние не смеем да се мешаме. Пой, като кажеш, тръгвайте, ние тръгваме, ба. Не съм, може да ти пречим нещо. Та бе, ама като карате... Ние си мислихме за кадъра, кой ще направиш, не за... Половин час може да спрете да ме изчакате. Не за емоционалното. Да, добре, добре. Значи, Джилдо, гледаш, надявам се, гледаш, тук аз не мога да снимам, те хора не могат да играят пред камера, просто не стават нещата, моля ти се, трябваш ми, много сме зле, много са лоши нещата, някакви АТВ-те имат, идват направо, не издържам, разбираш, не мога, тихо, не мога повече. Ние тук, ние ще стоим за теб, така скъри си. Айде, динато. Тя пътеката е станала магистрал, ти с кола можеш да миниш от тука. Mm-hmm.
Значи сега искам е там по средата между тези двете спускания бъни хопче. Ето така. Ето така, точно така. Няма да си очаква такова нещо, но мега яко е. Кажи нещо и ти. Дано се правиш неизненадан. Какво правиш ти? Гайги, писли ступани, браво на вас. Карали сме. Яко, къде ходихте? Това е Томито, само да кажа за зрителите. Това е Томито. Искаш ли да видите ли ми колелото? Къде ти е колелото? Можете ли имаш колелото? Аз мислиш, че е изгнило вече. Оцелете с отрякото време за карането. Ето. Кое? Това ли е твоето? Това е много готино, човек. Да, много хубаво. Звънете си, да? А той е запълнен, то не работи, звънец. Не знам, да, супер човек. Само банята, нещо липсва ли ти за банята? Пишете Томито за това година за каране. Горе-долу, да. Чакай, ние миналата и по-миналата отписахме, не може и тая. Той беше на гостен ден миналата година. А, верно, да. Три пъти подред, ако то отпишем, вече става. Да. Не, е тук. Точно днес се чуди към да си плащам ли членския внос към това, да не си ли го плащам. Няма веднъж член, винаги член. Веднъж член, винаги член. Не бе, закрива спица. Да, дай. Кучета ги яли тея там. Покажи му ни очевен. Какво снимаш това? Теп снимам. За това горе има камера. За какво? Защото имаш нято видим. Аптейта за апартамента, виждаме, че банята ти е готова, но май ти липсва нещо там. Нали? Сега ще пуснем да знаеш в ония канал на клуба, дет не си плащи членски вниз. Uh-huh. Не знам, ние всички се снимахме там. Е, това е банята. Сидата долу не е такова дървено. Липсва, не се сещам какво. Еми, примерно тук ще душа. Се сещам за едно нещо, което липсва. Да, коридора сме направили. Да. Да, така като ти видях банята. Нещо липсва Томи, нещо не е като трябва, да. И затова ние, като твои много добри приятели, и така решихме да ти помогнем с нещо липсващо. Томи, заповядай. По случай днес нещо. Добре. Благодаря. Ма нямаме какво да го мушнем. Импровизирай. Туалетна. Ето го направо дадам пред другото ми следващи и въвратаните. Мерси. Къде го намерихте? В магазина. Браво на вас. В магазина. Специално карахме от Куклен нагоре над Брестник да, да търсим тази четка. Получихме информация от един тайн агент, че има лъй. Мерси за изненадата, приятна. Да ти покажем, че ние сме хора, имаме чувства и така нататък. Не сме добре, някакви добре. Роботи. И ще караме почти и само всяка на месенджера, седмица. Нали, такова... И трябва да идваш на каране. Run. Не се получи! Не стана! Чакай, аз не мога да бягам толкова бързо! Чакай! Oh.